Браво, Пера! Да си на домашния ми адрес да ви дам интервю без магма. Да живее България! Да живее България! И винаги ще бъдем с теб, народе мой! Защото те обичаме! Поемам пътя на дичите си да дам свободата си за свободата на народа си, а вие сте едни предатели. Сега ще ви запознаем с една моя болешка. Знаете, че аз се занимавам с това право, но благодарение на една постановка и едно дело стил Андрей Вишински, главния палач на Сталин, има възможност аз повече да не мога да упражнявам адвокатски права и да защитавам родители безплатно. Нека видим кадрите, които нашата камера засне на въпросния 2 юли и всеки сам си направи изводите за инцидента. Защото, помните, преди 3 години имаше случай, който ислямисти от Асеновград, от местната радикална ислямска секта на нурджиите, които плащаха в така наречената джамия, която беше една барака в ромската махала в гетото на Асеновград, плащаха по 100 евро на местните роми да изповядват радикален ислям, да си пускат бърди и жените им да ходят с бурки. Което е до ден днешен е така, защото ще ви стане ясно защо след малко. Тези, които не си спомнят, сега ще ви покажа точно за кой случай става дума. Благодаря. Ако може по-бързо, да. Благодаря. Ами не знаем, защото в момента дечат всичките тези неща. Ето ги, те дойдоха, бе, те дойдоха. Ah!
този случай спомняте, че предизвика огромни протести в цялата страна и най-вече в град Асеновград, където родолюбци и обикновени граждани главно се застъпиха за прибитите деца от местния клуб погребане. Аз бях част от организаторите на този протест, който събра около 10 000 човека в Асеновград. Един огромен протест. Сега за сравнение ще ви кажа, че в Асеновград има към 50 000 жители, а около 10 000 човека бяха на улиците, разбира се, не само от Асеновград. Част от тях бяха по моя инициатива и аз участвах в организирането на този протест. Но какво се случи тогава? Разбира се, имаше и опити за ескалация на напрежението, но аз и още много хора просто опитахме да потушим наистина напрежението и да спираме хората, които наистина се опитаха да пробият полицейския кордон, което това е доказано. Сега малко ще ви покажа и видео. За да не се стига до ексцесии, защото имаше много малки деца, много майки, които могаха да пострадат при съответно столкновение с органите на реда, които всъщност си вършиха и работата това. Нямаше как да се позволи, нали, да се стигне до саморазправа. Съответно, тя ще да се стигне до нещо наистина брутално и може би начало на нещо лошо. Разбира се, след като ние спряхме тези хора, които се опитаха да ескалират напрежението, след като видяха, че няма да се постигне целта, оператор на BTV. Аз през цялото време бях там и снимах с телефона, излучвах на живо, защото имах съмнение, че медиите ще представят гражданите като някаква си агитка от 50-100 алкохолици, наркомани, фенове на отбори, рокери и така нататък, което не беше така. Аз показах, че всъщност 90% от множеството бяха абсолютно нормални хора, момчета с приятелките си, възрастни хора, които просто бяха там, за да принудят властта в Асеновград, която аз след малко ще ви разкажа каква е, да си свърши работата и да даде тежки, осъдителни, назидателни присъди за въпросните ислямисти. Всъщност те не искаха това нещо да се случи, затова искаха да отклонят вниманието и след като не успяха да го направят чрез тези провокации, нали, да се пробие кордона, нали, да бъдат изкарани протестиращи лоши и съответно да изгубят по обществена подкрепа, оператор на BTV просто си ме удари точно пред кордона с полицаите. След малко ще ви покажа видео, за да не кажете пак, че си измислям. И ми събори телефона, който счупи дисплея. Съответно аз, нали, може да съм му се развикал, може и да съм използвал някоя нецензурна дума. Не се оправдавам, разбира се, след като аз съм човек, който, нали, трябва да дава пример. Разбира се, това е морално укоримо, ако съм използвал някоя лоша дума срещу въпросния оператор, но всъщност това беше една очевадна провокация, за мен платена провокация, тип Андрей Вишински. И какво се случи след това? Всъщност, аз бях пострадалия, с нащупен телефон, ударен, установено със съдебно-медицинска експертиза в последствие. Аз бях арестуван,
прекарах 2 месеца в ареста, за това, че аз съм бил ударил апаратура, което те се надяваха, че тъй като телевизиите, които снимаха от близък Аданс целият протест, ще изрежат този момент, в който той ме удря. И то така и стана в първите 15 дена от след случая. Тъй се на телевизиите изрязаха тази част и ми показаха как всъщност аз тръгвам, нали, и обиждам сигурно въпросния оператор, който ме удари и ми щупи телефона. Впоследствие една журналистка от Асеновград ТВ показа цялото видео, където се вижда от близък Каданс как въпросния оператор ме удря. Поемам пътя на дедите си да дам свободата си за свободата на народа си, а вие сте едни предатели. Вижда се, нали, предполагам, че вие видяхте как въпросният оператор без абсолютно никаква причина, просто да си снимам и той ме удари. Последствия, след малко ще ви покажа и още едно видео. Въпросният веднага след това се скри зад кордона с полицаите и очевидно нищо му нямаше на окото. После дори се показа от кордона на полицаите и ми каза: извинявай, мислих, че мислил, че аз съм го бил ритнал, то явно някой друг го е ритнал, аз това нямам никаква вина, дори ако някой го е ритнал. Той каза, че си бил помислил, че аз съм го бил ритнал и затова ме бил ударил и ми забърил телефон.
Това е прикриване на престъпление. Що ми бутнат телефон? Мислиш, че ти си меритал, извинявай. Не съм търтал, ти ми просто ми падна телефона. Извинявай, мисля, че си меритал заради това. Утреш го, после извинявай. Последствие, аз бях задържан 2 месеца с целта, която е била целта, която е искано да бъде постигната, е да си вържили попа, за да им било мирно селото. Нали? Селото наистина стана по-мирно, след като вързаха попа. Поемам пътя на дичите си да дам свободата си за свободата на народа си, а вие сте едни предатели. Аз 2 месеца изкарах в ареста в Пловдив, т.е. цялото лято. Аз не се оплаквам от това нещо, но се оплаквам от друго нещо. Разбира се, че се оплаквам, защото е незаконно. Но аз не съм, аз съм мъж и няма да се. Не съм от тези, които ще плачат, защото нещо им се е случило. Знаете, че бях изстрелян след това по поръчка на Бойко Борисов. Не съм ревал, не съм плакал, не съм се отказал от дейността си. Няма и да го направя. Но в последствие бях 2 месеца под арест. И кое е интересното? Съдя Иван Шейтанов, председател на районен съд Асеновград, лоби на Цацаров, 100% доказано, лоби на Цацаров, на бившия главен прокурор. Той си разпределяше всички мерки за неотклонение, за които аз исках да бъда освободен. При него! Как така в цял съдебен район, в цял съд, всички мерки, т.е. 5 поред отидоха при един съдя, който всъщност е и председател. Може да си направите изводи за какво случайно разпределение на делата става въпрос. Самият председател си го разпределя на себе си. Дори едно от някои две от мерките, той си прекъсна почивка, за да се върне, за да разгледа делото, защото трябва да бъде в сигурни ръце делото, да не би случайно да отиде в някой друг съдя, който по съвест си убеждения да реши правилно. Прокурор по делото беше бившия вербовчик на Държавна сигурност преди 89-та година. Как многократно аз съм казвал, че нали, доносниците на Държавна сигурност, агентите също са виновни за това, но в повечето пъти преди 89-та година те са били притискани по някакъв начин, за да бъдат доносници. Но основната вина е на вербовчиците. И този въпрос не е точно такъв вербовчик. Дори съм му намерил досието от Държавна сигурност. Въпросният господин е щатен служител, вербовчик. Като имаше, мисля, че около 35 вербовани агенти. Та е, може би, човека, който е отговарял за Асеновград за Държавна сигурност. Щатен служител, отново казвам, а не обикновен агент доносни. И, както виждате, делото учили в много сигурни ръце, лобито на Цацаров и в вербовчика на Държавна сигурност, който не знаемо как е прокурор в Асеновград. Многократно съм казал, че трябва да има лустрация за такива. Тъй като не беше извършена лустрация и декомунизация след 89-та година, затова ние сме на това ниво и сме много на светлинни години след Чехия, Полша и Унгария, където беше извършена една истинска лустрация и декомунизация, която в България не се случи. Затова в момента на високите етажи на държавниче и съдебниче институции са точно кьотнати такива бивши доносници, бивши терористи и са кьотнати там и седят като замразени, без от тях да има никаква полза, единствено за да прокарват политиката на едни крадци. Извинявайте за отклонение, продължаваме по същество. Доказано беше с свидетелски показания, че аз никой не съм докосвал, че никой не съм удрял. Изведнъж се появи някаква снимка.
вас срам, бе! Поемам пътя на дичите си да дам свободата си за свободата на народа си, а вие сте едни предатели. Как въпросния господин оператора на BTV, някакъв си Петър Джанаваров и Росен Цветков другия от BTV, турската телевизия BTV, Босфор TV, която явно там беше да защитава ислямистите. И те се появи тази снимка, която е според мен е направена на Photoshop, тъй като в момента, в който той излезе и нали, ми каза извинявай, мислих, че ти си маритнал и затова аз те ударих. Доказателство, изходящо от самия така наречен пострадал, който каза, че той умишлено го е направил. Сега, след като делото отиде при Иван, сега продължаваме по случая с ислямистите. Ислямистите, които лежаха в ареста точно колкото аз лежах, които прибиха децата, имаше счупени ръце, опит за убийство, организирана престъпна група, организирана на тълпа с цел на нападение на населението на религиозен принцип и на етнически принцип, престъпление против по глава трета от особената част на наказателния кодекс, против правата на гражданите, никой не им повдигна такова обвинение. Те бяха съдени за хулиганство. Те били извършени непристойни действия. Какви непристойни действия? Нали, преди малко ви ги показах. Така, няма да ви додявам с това. Така. Последствия, тяхното дело учили при съдя Иван Бедачев. Отново лоби на Цацаров в районен съд Асеновград. Още на първото съдебно заседание той освободи всички под гаранция. Всички роми и ислямисти бяха освободени под гаранция от съдя Иван Бедачев. Сега ще ви покажа снимката на въпросния господин Иван Бедачев. Така. Ето го. Тук е точно докато чете присъдата
на ислямистите. Това дело срещу ислямистите в Асеновград завърши с много условни присъди. Някой да пише, няма да се казва. Почваме. Здравейте, приятели. Намирам се в Асеновград. Знаете, миналата година децата от местния клуб за гребане, погребане бяха прибити от една радикализирана тълпа от роми, докато тренираха на местния язовир 40-те язовира. Там бяха бити, след което бяха нападнати и пред болницата, допълнително бити. Имаме деца с счупени пръстени, с счупени ръце, крака. Последствие последваха хилядни протести, които почти цяло лято се провеждаха в Асеновград за срещу двойния стандарт и срещу циганския терор, упражняван от тази радикализирана група роми. Става въпрос за роми, които проповядат радикален ислям, така наречената секта на нурджиите, които проповядат радикален ислям в циганската махал в Асеновград и в съвместната джамия се дават едни 100 евро на всяка седмица на циганите, за да слагат на жените си бурки и те да пускат вради, да не носят, да не ядат свинско месо. Но това не е нали основното. Въпросът е, че радикализираната група роми за пореден път показва, че това малцинство, не може да говорим за всички, но една огромната част от това малцинство не спазва абсолютно никакви закони, но сега съм с бащата на едно от битите деца, гребец от местния клуб за гребане, организатор на протестите в Асеновград цяло лято, който ще ви... Се объркал, питат отново. Иначе сега слушат, няма проблем. Така е списа. В момента съм с бащата на едно от битите деца, Йордан Тодоров. Да. Той ще ви разкаже доста обезпокоителни факти, тъй като цяло лято се говореше, миналото лято 2017 година, се говореше за... се говореше за този случай, но изведнъж се мокна. Спря да се говори за това. Затова аз давам думата на бащата, тъй като той има право да разкаже какво се е случило и защо не е стигнало до истинска справедливост. Да, това си на мен. Значи, от миналата година... Че ли си децата такова ли? Какво правите? Миналата година повторно са проведени дело... От което дело на по-висша инстанция от Асеновград трябваше да им дадат присъди. И, значи, днес го получих, от 6 месеца насам не съм получавал нищо, не знам какви присъди са им дали. От 07.06.2018 година, чак днес получавам този документ. От който виждам, че дали са им по-високи присъди за сравнение с Асеновград, но за мен са недостатъчни. Трябваше да бъдат много по-високи тези присъди. Искам да ти задам въпрос. Какво мислиш за квалифицирането на това нападение като някакво си хулиганство? Ами за мен това не е хулиганство. Аз много пъти по телевизията ти казах, че това е организирана престъпност и опит за убийство, но местният прокурор или не знам кой го направи хулиганство. За което аз много пъти казах, че това не е правилно. Никой те чува. Роми или циган, как да ме наричам? Той роми няма такова понятие. Искам да те питам, какви са последствията за сините след това? С операция 3 месеца не можеше да ходи да тренира. С навина почна състезава, така че... Искаш да кажеш, че след случая това го е върнало много назад в спортното му развитие. Много назад и много хора, много от децата, които тогава тренираха, се отказаха.
Искам да кажеш, че това заради несигурността, която държавата е, сигурността, която не им гарантира държавата, те са отказали да тренират, въпреки че дълги години преди това са тренирали гребане. Да, с този случай много деца от гребния клуб Конокаяк Асеновец се отказаха да тренират, тъй като и да си, и който да бъде на тези години, някой да дойде да натръпти, да те би, да ти хвърля камъни, да иска да те уби, защото хвани страх. По принцип, това, което са видял в кадрите, те чужбина ги видяха, че такова представят нашите цигани в Асеновград, но някой ги пази, не пилота ли са, държавата ли, за гласовете ли, не знам, някой ги пази. И то се вижда на всеки град какво става, само проблемите от нашите рони, нашите цигани. В момента в затвора има ли някой от тези цигани, които би трябвало всичките според мен? Всичките трябваше, аз съм много дълго време в затвора, но тези от цялата група, която бяха фанали, 9 или 11 човека, има ли някой, който към днешна дата да е в затвора? Към днешна дата мисля, че доколкото ми каза от тяхните адвокати, има двама човека, които са в затвора. И това ги остава още малко. От 11 човека само нападнали, само двама човека към днешна дата. Не са в затвора, да. Ви как смятате, че държавата осигури ли някаква сигурност, някаква защита след това? Имали ли сте проблеми във връзка с тези, с тази кампания, която и дейност, и активност, която за защита, нали, на децата ви и срещу двойния? Имаше ли нещо, държавата предприели нещо срещу вас? Предприели нещо да защити? Държавата единствено, което имаше охрана там колко месеца на изолира. И не виждам. Значи те се разказват свободно циганите по града. Виждам и те, които са нападателите. По принцип, да няма някакви последствия след тези работи, защото те се почувстваха безнаказани. Точно така. И аз така смятам, че са чувствани издаказани. Попитвали са да заплашват, да гледат лошо, да правят жестове към децата, към вас, като вас срещат. Имаше такива набези да ме заплашват мене, но аз за моите деца бих направил всичко. Разпоменахте за един човек, който и той е имал бито дете, но той е предпочел да ни дава гласност на случая, тъй като и той е работил за някаква държавна служба и му остали малко години до пенсия. Не казвам да споменавате, просто фактите да се кажат. Защото все пак той е приятел, не е хубаво, нали, да се казва името. Аз никой не мога да ангажирам за това, което правя. Това, което аз направих. Но има ли такъв случай, където заради държавата човек се е отказал да се даде гласност и да се търси правата? Ами, може би да има. Не знам какво. Те много хора тогава ги дърпаха по полицията и да ги сплашват. Така че по всякакъв начин мъчиха да спрат протеста. Както и успяха. А срещу вас някакви проверки от НАП, от някои, някакви държавни репресии срещу вас? Имам проверка от НАП, но това за мен е... Аз може от тях, да, може от държавата, да. Ясно. Ами, когато се гледаше делото, как са проведени процеса? В смисъл, че усетите ли някаква защита, да ги защитават циганите от прокурори, съди... Видя са, да. Значи аз нисно бях с адвокат. Те имах 11 адвоката. И най-скъпите адвокати в България. Ярдаров... Как се кажа, това другия? Това от Български хелзински комитет са пратили. От хелзински комитет платиха за адвокатите да могат да ги защитават. Мислите ли да кажеш, че радикалните исламистите, циганите, които получават по 100 евро, за да си пускат бради, изведнъж изскочиха с някакви бъл адвокати, които и сигурно и ми учите трудно, мое си позвам. Въпросът е, че те не могат... Аз се очувих това, откъде намеряха тези пари за адвокати. Това обяснение, освен хелски комитет и тяхните партии, които са, няма кой друг да ги защити. Разбира се, да. И аз съм също мнение, че те цигани няма откъде да се осигурят такива адвокати. Ами на Радаров, доколкото знаем, близо 300 000 са парши за адвокати. Ви споменахте за някакъв случай, преди малко като си говорихме, не казвам, не ви карам да споменавате имена, говорим с хората без имена, че в съдебна зала прокурор се позволил да намига на циганите.
подсъдими. Намирах се, да. Намирах се ли си по време на съдебно заседание, прокурора, държавното обвинение се е намигал с подсъдимите, които не само са подсъдими, не само че са прибили децата, ми беше да стане гражданска война в България заради тях. Не, прокурор си да не беше с тях. Това не може да докаже, така че... Не, аз за това не им казвам, не споменавам имена, ама е важно пък да се чуи вашето мнение на хората, защото хората, като видят очите и като видят лицето, ще разберат дали това е истина. Аз ви вярвам, защото познавам хората, когато лъжат. Цяла България тогава видяха, че не сме искрени, не сме тръгнали да правим пиарата на цялата работа, и гледахме се защитим децата, които никой вина няма, че те, сама държава ги е оставила на произвола и ги е освободила от всяко задължение. Да, разбира се, не е виновен, който взима, а той, който дава. Да. Разбира се, всеки, който му дава, ще взима. И това също го споменах, имаше тук кръгли нас, им казах, че не сме виновни ние в момента, виновни са от преди това, което са ги докарвали тези тук да гласуват за тях. Иска да кажеш, че това е имало някаква кръгла маса, какво служители, общински съветници, не, нещо? Не, от парламента идваха хора, тук на местната власт и така, имаше кръгла маса. А Валери Симеонов, какво ще кажете за него? Как той, знам, че в началото ви помогна, изпрати някаква адвокатка. Кажете ми как дали истински ви помогна или как го усещате ви? Ами, за мен е дали рано човека, само там нататък. Аз не мога да знам какво става в парламента и какво не става, тъй като... Но тогава ми иска 20 000 за адвокат, той тогава дали ръка, дали ме адвокати. Да. На първа инстанция, след като бяха осъдени, колко от циганите бяха осъдени? Всичките ли бяха осъдени? Значи на първа инстанция от 11 човека само 9 осъдиха, двамата ги пуснаха. Двама оправдани, те, които са с колите, които искат да напускат тук. Те, искате да кажете, тези, които са, има на записа, където се опитваха да минават с колите върху хората, те са оправдани. Бяха оправдани. Те невинни. Изцяло невинно. Това, което са лежали вътре 2-3 месеца, може би само това ги осъдиха. Но по принцип трябваше да бъдат повече хора. Никой не бяхме дали гласност, че ще да бъде потурно всичко. Ако не бяхме дали гласност по медиите, ще да бъде потурно абсолютно всичко. Със сигурност, ако нямаше тези огромни протести, нямаше да се случи нищо. И въпреки протестите, пак виждате, че пак, ще нещо. Пак не им дадаха това, което заслужават. Разбира се. Защото за мен това е организирана престъпност. Значи, това както каза, че на езовира вече не може да кажеш, че е хулиганство, но два пъти се събират и три пъти общо стане това толкова върху децата, това се организирана престъпност. Ясно. Разбира се, аз съм също мнение, ама най-малкото самия факт, че този случай ще да запали държавата, най-малкото заради генералната превенция трябваше да дадат тежки пресъди, за да могат всички да знаят, че ако посигнат и направят такова нещо, което може да предизвика такъв пожар, трябва да се приключи. Последен въпрос. Според вас има ли някаква намеса при решенията на съда и на прокуратурата по това дело? Според вас има ли нещо, което се е случило извън процесуално? Ами имат. Не може. Вижте, не може. Не ви казвам да твърди, че имена и цифри и така нататък. Не може при толкова много хора дошли от цяла България да... Де-факто се защитиха, защото не тук гордостта е младсинство, да има такъв огромен протест, да има толкова голямо медийно да се вижда в цяла България и в Европа, за какво става дума, и накрая да ги осъдат някакви смешни... Смешни, наистина смешни. Смешни присъди за един шамар за това им дадаха. Разбира се, точно това е все едно... Сега сега да видя какво направиха тук нашите цигани, които са ги оставили да си правят каквото искат, само имат само права без задължение, да направят... Това трябва да бъдем отрепили те тогава ли да го вкарат 10 години за това? Ама ти няма и тогава сигурно да го вкарат. И тогава няма, те колко хора отрепиха и нищо. Разбрам това напълно, имам ти пълната ми подкрепа и ще си помагаме колкото много, защото сме българи. Да, говорите много ясно. Българи сме. И ще трябва да си помагаме, защото вижда, че положението в България все по-тежко и по-тежко става. И колкото все повече предатели на всяка крачка се срещат. Аз съм ви благодаря, че днес като дойдохте на гости вкъщи. Много ясно. Ще го подкрепяме и знам, че сега пак има някакви проблеми, свързани с това. Пак ще дадем едно рамо. Ще ги оправим, да. Общото е, че когато дори циганите не се успяли, някой път нашите близки
Те искат да довършат работата, но ние българите няма позволяваме това нещо. Тъй като това е неправилно. Сега, мисля, че това беше най-важното. Кажи нещо от теб, което искаш да кажеш, тъй като ние имаме голяма аудитория, този запис сигурно ще се гледа от много хора. Искам да кажа на всички българи да се подкрепят. Гледайте, мълчеството се подкрепят, само не да разединяват. Кой с какви партии, кой с какъв начин. И твоето дело да мине успешно и така. Ами, надяваме се да мине успешно. Мен аз лежах колкото тия цигани в ареста, за нещо с дед ма биха. Мен да. Дед ма биха и ми щупиха телефона. Но както и да е, важното е, че сме живи, важното е, че сме здрави. Надявам се. Ще сте кандидатка, е добре. Срамва. Кораво момче, затова е издържал и този бой. Ако не беше някой по-слаботелесен, сигурно ще има доста по-тежки последствия. Да. Ти бяха деца тогава, така че това преди две години. Надявам се да няма последствия и ако се стигне до поредна ескалация, може да гарантираме на Асеновградчани, че отново ще им подадем ръка и отново ще застанем до тях, въпреки всички репресии и опити да се спре нашата дейност за защита на българите. Всички предатели, които са в парламента, в съдилища, прокуратури, следствени отдели и така нататък, те се знаят кои, да не се обиждат обективните и честни служители, които са много малко. Заявление, защото и те мразят тези корумпираните, за които говоря. Ние въпреки тях ще продължаваме да се борим за България, за бъдещето на нашите деца, за тези хора, за техните деца, за децата на техните деца, за да може да живеят в една нормална държава, не да бягат от България. Не да бягат от България. България е прекалено красива, прекалено хубава природа, но тежка история и обременен менталитет, който ще бъде изкоренен, тъй като хората не вярват в нито в бяло, нито в Бога, тъй като са жертви на 45 години терор и 29 години вече грабеж. Но той менталитет ще се изкоренява с поколенията и ние българите отново ще постигнем върхове, каквито сме постигали в миналото си, защото ние сме един велик народ с многохилядна история, многохилядолетна история. И го дължим най-малко на нашите деди, които са проляли кръвта си за тази земя и ни няма да я дадем без бой. Благодаря ти, братле. Имаш моята подкрепа, както и Асеновград трябва да знае, че има моята подкрепа и ще се борим въпреки опита да бъде унищожена нашата дейност. Да живе България и смърт за предателите. Опа! Въпреки, че цялото лято 2017 година беше белязано от протести срещу за цел да бъде, да бъде приложен закона с цялата му строгост спрямо тези биячи на деца, ислямисти, тълпа с организирана с цел нападение на деца. Този господин, ето виждате го, господин Иван Бедачев, съдя Иван Бедачев, който веднага след постановяването на условните присъди е повишен в длъжност от съдя в районен съд, в съдя в окръжен съд и от Асеновград отива на морето в Бургас. Е, разбира се, някой път приказките не завършват така както той си е мислил, защото веднага е постъпила жалба от председателя на окръжен съд Бургас, че не го искат. Не го искат в окръжен съд Бургас. И съответно той не беше назначен в окръжен съд Бургас. И надяваме се, и аз ще следя, дори ако случайно наистина влезе в окръжен съд Бургас, ще бъде под постоянен мониторинг и всяко него дело ще бъде показвано, защото видяхме как той разглежда дела. А такива дела в Бургаския окръжен съд, мога да му кажа на господин Иван Бедачев, че тук съдиите не са чак такива... Няма да използвам епитета, който исках да използвам. Така. И въпросният Иван Бедачев освободи всички ислямисти и им дари условни присъди. Какво случи след това? Същия господин Иван Бедачев, моето дело отиде при него. Сега малко отметка, че аз след като
се случи, и аз подадох жалба срещу въпросния оператор на BTV. И делото отиде при прокурора на ислямистите. Ха, как? Ей така. Този същия прокурор, който вместо да им повдигне обвинения за организирана престъпна група, за създаване, за организиране на тълпа с цел на нападение на населението, да религиозен принцип, за обид за убийство, той му повдигна обвинение за хулиганство. Хулиганство. А какво хулиганство? Те имаше счупени ръце. След малко ще ви покажа интервюто с бащата, което аз направих, интервюто, което аз направих с бащата на едно от бити деца, което беше с счупена ръка. И какво се случи? Впоследствие то беше прекратено и отиде. Аз го обжалвах прекратяването. И пак отива в районен съд Асеновград. И пак отива при съдя Иван Шейтанов. Ето, това е председателя, който сам си го нагласи на себе си. Сега ще ви го покажа. Ето го, господин Иван Шейтанов. Е, айде обръщай се ли. Така. Ето го, това е господин Иван Шейтанов, председател на районен съд Асеновград, който преди два дена подаде оставка, след като стана ясно в какъв обръч от конфликти на интереси е обграден. И въпросният господин също се отказва от да бъде председател на районен съд Асеновград, защото новият председател на окръжен съд Пловдив, всъщност неговия началник в администрацията на съда, ще бъде един съдя, който очевидно има доста по-морални качества и който не е имал добри отношения с него, и разбира се, той му е ясно, че далаверките му няма да му вървят и най-вероятно дори ще бъдат извадени и старите негови. Разбира се, той подаде оставка, за да се предпази от това, според мен, което за мен няма абсолютно никакво съмнение, че въпрос не е, защото аз лично се нагледах как се разпределят случайно дела под ръководството на съдя Иван Шейтанов, председател на районен съд Асеновград. Аз лично станах свидетел как случайно се разпределят в кавички, как всички дела, които трябва да бъдат решени по точно определен, правилен начин, отиват при Иван Шейтанов или Иван Бедачев, кога са за мен поръчковите съдии в районен съд Асеновград. И аз лично приветствам главния прокурор Иван Гешев, който смята да закрие районна прокуратура Асеновград, което за мен е много правилно. И не само трябва да бъде закрита, ами там служителите следва да носят отговорност за допуснатите дисциплинарни нарушения, за извършените престъпления, за които аз имам множество доказателства, защото аз, когато бях по ареста в Пловдив, не си губих времето и съм запознат с всички наркотрафиканти, които са били освобождани под гаранция от съдя Иван Шейтанов в районен съд Асеновград. И всички дела отиват при прокурор Илко Сивким. Отдела по борба с организираната престъпност извършва множество акции и залавя трафиканти на хероин, което знаете, че каналът за хероин минава през Хасково, Пловдив, София и за Сърбия. В случая множество трафиканти са били залавени с килограми хероин. И всички дела отиват в ръцете на вербовчика от Държавна сигурност и у прокурори Илко Сивким, който просто ги освобождава под домашен арест или под гаранция. Дори имаше случай, аз лично съм говорил с служител на отдела по борба с организираната престъпност в Пловдив, който казва, че след 6 месечна разработка те успяват да заловят главния трафикант от Асеновград с няколко 5 кг, мисля, че беше количеството хероин в колата му на автомагистрала Тракия. И вместо делото, след като отива при прокурор Илко Сивкин, той е пуснат по домашен арест.
И този служител от отдела по борба с организираната престъпност в Пловдив, който е един надъхан и идеалистичен служител, той е спял пред дома на въпросния, за да го фани, че той излиза от къщи, за да мога да му бъде сменена мярката. И въпреки, че е бил хващан да нарушава мярката за неотклонение, Иван Шейтанов не му взима мярка за неотклонение, задържане по стража след 5 кг хероин на рецидивист. Така. И сега стигаме до къде бяхме стигнали, извинявайте, че много се откланям, но имам много информация, че не знам как дори да организирам, че да я предоставя на всичките. Тъй като аз съм водил дълги разследвания, всичко ще бъде предоставено в статии. Да бъде сигурен Иван Шейтанов, Иван Бедачев и Юко Сивким. Разбира се. Не че нещо, но аз съм против въпросните хора да си мислят, че те не изпълняват закона, а са стожерите. Не, не сте стожерите. Вие сте едни служители на закона. Вие дори не го пишете. Вие само трябва да го изпълняете, дори нямате право да го тълкувате. Това може да го прави само в върховната инстанция. Така, какво се случи после? След като даваха дадени множество условни присъди, бяха освободени всички ислямисти, които продължиха да заплашват децата безнаказано. За какво протестираха хората цяло лято? И Валери Симеонов ходи да обикаля да им обяснява, ама ние сме на ваша страна. А имам го записан. Ние сме на ваша страна. На коя ваша страна си, господин Валери Симеонов, след като вашите лобита, лобито на Цацаров, Иван Шейтанов и лобито на Цацаров, Иван Бедачев и доносника от... не доносника, вербовчика от Държавна сигурност и Юко Сивким, прокурора в районна прокуратура, какво направиха? Те ги пуснаха, освободиха ги и им разрешиха да продължат да заплашват децата. Абсолютно безнаказано, има множество жалби за това. Малко ще ви пусна и интервюто с бащата. И делото срещу мен започна. Ние си мислихме, че ще бъде разгледано както се разглежда едно нормално дело. Съответно, доказателствата ще бъдат предявени на въпросните пострадали, всъщност, в кавички. И да ни кажат какво те всъщност, те казват нещо определено, но имаме и запис, и те да ни го покажат. Ето, те казват две и да ни покажат две на камерата. Нека видим кадрите, които нашата камера засне на въпросния 2 юли и всеки сам си направи изводите за инцидента. Имаме запис от близък каданс, който преди малко ви показа. Той отказа! Отказа да бъде направена експертиза на снимката. Отказа да бъде направена експертиза на момента от записа, в който се вижда, че след случая, веднага този въпросния оператор на BTV си сваля камерата и се вижда, че тук няма нищо. И какво се излиза някаква снимка с фотошоп, че той бил наранен. Идва с вещото лице, извършил съдебно-медицинската експертиза на въпросния пострадал и го питаме. Той казва, нали, аз не съм извършил прегледа, аз съм извършил съдебно-медицинска експертиза на възоснова на писмени документи. Ние искахме да бъде разпитан и извършилия прегледа в съдебно-медицинското удостоверение. Съдът, въпросния Иван Бедачев, който сега ще ви показвам през цялото време, докато си говорим. Мисля, че е по-интересно. Отказа. Той отказа още много неща. Отказа да бъде направена експертизата на това, че е свален, да бъде приложено доказателството от видеокамерата, където се вижда, че въпросния така наречен пострадал си признава. Казва, аз извинявай, аз мислих, че ти ме ритна и аз затова те ударих. Ето в момента ще ви го покажа. Така, отново ще си го показваме, 100 пъти ако трябва. Престъпление! Що ви бутват? Мислиш, че ти си мерите, ме извинявай. Не съм търкал, ти ми просто ми падна телефона. Извинявай, мислиш, че си мерите заради това. Удръж го, после извинявай. Алтера, не го направи народ. Мисля, че тук поне за всички, които го гледат, им става ясно. Така,
отново връщаме на господин Бедачев да си го гледаме, докато си говорим за, за неговите нарушения. Отказа да бъде разпитани множество свидетели и в последствие излезе с някакво смешно съдебно решение и ме осъди. Разбира се, това ако съдебно решение ще бъде, то бе атакувано пред окръжен съд Пловдив и не се надявам там да попаднем наистина на някой обективен съдя, който да поразгледа делото нормално и да издаде едно нормално решение, което да не е срам за съдебната система, както въпросният съдя Иван Бедачев за мен е срам, абсолютен срам в съдебна, за съдебната система и ще е брутално, ако този човек дойде в Бургаския окръжен съд. Брутално, защото аз поне знам, че в Бургаския окръжен съд, особено в наказателното отделение, има много обективни съдии, които не нямат такава практика, каквато има той. И този човек осъжда и сега ще видите, ще гледаме един запис първо и после ще обсъждаме. Така, обръщам, така. Надявам се да се вижда. Ето, вижда се, че няма. Ето, ще сваля си. Ето, тук вече имаме кървяща рана, направена снимката, направена в Photoshop. Само, ето тук отново снимка, направена с Photoshop. Така, ето го цялата ситуация. Аз си снимам просто. Ето, виждате. Това е точно, което господин Иван Бедачев отказа да бъде направена експертиза на тази снимка, която за мен е направена с Photoshop. Сега, след малко ще ви покажа. Приключваме с това. Това е интервюто с бащата, който след малко ще ви покажа. Но сега ще видим съдебното решение на въпроса на господин Бедачев. Ето, в един момент Низамов, който се намирал между полицейския кордон и първите редици. Това е което го интерпретира съда. Въпросният господин Бедачев. Това виждате на записа какво се случва. Сега виждате интерпретацията на въпросния антисъдя. Така, в един момент Низамов, който се намирал между полицейския кордон и първите редици на протеста, държейки мобилния си телефон в дясната ръка, решил да извърши непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и да покаже явно неуважение към обществото на обществено място, присъствието на много хора и в ситуация, която била критична. Да, така беше критична ситуацията, но ние окрутихме. Ние, а не полицаите. Тези действия трябвало да бъдат насочени към представители на средства за масово информиране. Като същият бил наясно, че действията му ще бъдат заснети и отразени и ще станат достояние на много хора. С една дума, аз съм искал да се рекламирам като хулиган, което е смешно, господин Бедачев. Ще ти изкарам всичко. Така, именно това е била неговата цел. С оглед конкретиката на ситуацията и централната роля на протеста, която се опитвал той да заеме. Именно и с тази цел същия непрекъснато снимал с телефона си и предавал на живо протеста по интернет. Ама как? То това е
Много голямо престъпление, как може такова нещо да предавам на живо и да им развалям манипулацията. Те просто исках да представят протеста като 100 човека хулиганчета. Само че аз показах целият протест и там се видя, че не са нито 100 човека, нито са хулиганчета. А за 10 000 нормални, възрастни хора с приятелките си, хора, които са дошли за да изразят недоволството си спрямо бездействието на органите в Асеновград с десетилетия. Именно с тази цел също непрекъснато снимал с телефона си и предавал на живо протеста. Демонстративно снимал. А демонстративно съм снимал с телефона си и полицаите от кордона, като поставял телефона си в непосредствена близост до визорите на шлемовите им. След малко ще ви покажа дали това нещо е вярно, тъй като всичко е снимано 100% цялото събитие. С изпълнение на т.е. те са ми бръкнали в мозъка и общо взето са, са знаели какво съм бил замислил и са абстрахирали от това, което се е случило. И с изпълнение на замисленото и възползвайки се от критичната ситуация, подсъдимия Низамов, намирайки се на около 3 метра от свидетеля Джанаваро, тръгнал рязко към него. Ами извинявайте, господин съдя, ама то нямам ли свобода на предвижване, все пак сме протест, там сме нагъчкани, не може ли да се движа. И без да бъде провокиран, ми не е нужно да бъде провокиран някой човек, за да вървиш. И така, и след така. В този момент оператора заснемал протеста, като държал в камерата си Горкичкия. Това вече е Горкичкия. В този момент Горкичкия, оператор Петър Джанаваров, заснемал протеста, като държал камерата си с двете си ръце. Дясното му око на Горкичкия било на визора на камерата, а лявото му око било затворено. През визора на камерата видял приближаващото се лице, което се приближило плътно до обектива на камерата и го закрило, което действие притеснило оператора. Микът се притеснява да седи вкъщи, бе. Не виждайки добре през визора, Горкичкия, възприемайки рязкото придвижване на обекта като опасност за същия, инстинктивно Горкичкия отвърлил и лявото си око, към което към този била насочена дясната ръка на Низамов. Виждайки обект в непосредствена близост до себе си и за възприемайки го като реална опасност, свидетелят Джанаваров инстинктивно Горкичкия рефлексно движение с лявата си ръка, за да се предпази от лошия телефон, който го снимал, при което отблъснал настрани обекта, който го застрашавал. Лошият телефон, в който в първия миг не могъл да възприеме какво е точно. О, Горкичкия, той имал проблеми и с очите явно. Оказало се, че това е дясната ръка на подсъдимия Низамов, с която държал телефона и която би се бил приближил и насочил към окото на оператора. При това защитно действие на оператора и следствие на удара на ръката на подсъдимия, същият изпуснал мобилния си телефон, който паднал на земята. Така, извинявайте, че малко така с интонация, но просто не можах да се въздържа. Това е, господа, въз основа на такива антисъди, може би скоро няма да мога да защитавам майки и бащи, на които са им отнели децата. Ще изключите записващите за здравството, тъй като ще пречи на това ждете в темното заседание и
шиноце и диопоте, то трябва да се концентрирам. И така, наказателно още рак на дело 500 мисел 2018 година. Подсъдиме Петър Константинов Низан, който ми се обвинят, който следно съдаме се явява нещо, с адвокат Иван Стоянов, който поставя писмено правомощно, удостоверяващо качеството на защитник на подсъдимия. Заделно прокуратура 7.2 се явява прокурор Ситкин, частен обвинител Петър Димитров Чанаваров. Тук ли е? Аз. Редовно образован се явява нещо, уверени като адвокат Ганчева и са поверени като адвокат Ганчева, упълномощена по делото по-рано. Призованите свидетели Росен, Василинов, Цветков. Тук ли е? Явява се лично. Живко Иванов Иванов. Не се явява. Прямо същия е реализиран малко редовно позоваване. Но с това имам по делото адреса, когато е пълно официал, тук се казваме, че лицето на финалната година не бъде в Италия, която е изискана от задъзбрахта за клинични пътувания на собствения свидетел ДДС, която е видно обаче, че същият има многократни изписания в границите на Република България. След това последна последни данни от справка бе, че той е влезъл в Република България, като няма данни за посочено влизане. Свидетелят Димитър Георгиев Петров не се е явява. Същият положение не е реализирано на територно отзоваване, защото е отново е върнато в цялост. С отбелязване, че не е намерен собствен адрес от него, както че е напуснал адреса и не отделяем на него. Изискваме служебно да се възпрат справка от национална база данни на изделение за изделящ адрес на посочения свидетел, като е установено, че на второ установен адрес също е напуснал, като е продължил и чувство и живее на адреса. Георгий Кристофелков, откъде е? Идва. Идва къде идва? Добре. Къде си го търкай първо? Георги Белков. Къде ти го опиша? Значи, отделно познавам, сега не се явява. Йордан, Тайно Дизов. Изгледа стрелата. Отделно познавам, не се явява. Димитър Иванов Кисев, къде? Тук е. Редовно призван се явява лично. Екатерина Николаева Карпова. Да. Редовно призван лично. Владислав. Владислав Цветков. Не се явява. Къде? Добре, вижте, че казахте е пълно. Се явява лично. Олег Хирунов Попов. Къде? Не. Значи не се явява. Спрямо също е реализират малко призваване, когато е пълно цяло с отбелязване, че на посочения адрес не на адрес, защото на посочения адрес. Се намира там по фирми, не е обучнено от коя среди които за вам свидетели. Константин Адумов Данев. Да, тук е. Редовно призован лично. Райна Христова Зайкова. Да. Редовно призован лично. Милена Иванова Енчева. Не се явява. Призовката е върната в цялост с отбелязване, че лицето не е открито на адреса, че ще бъде започнено и се намери лица, които да получат съобщението. Валерий Димитров Христов. Не се е вярно. Пресоката е върната в цялост с отбелязване, че адреса на този позвана е вече посочен за на град София в село Герман. Същото се отнася за свидетели Емил Христо Василев, който също се е вярно и продължаваме на него позваната ни свършно. Така, подава ли вълно дело? Подава вече ли се нега? Кога е ли вече опен бъдето? Със лето. Знам вълно дело, кога ще се даде вълно? Съде вълно дело. Съдът, намира, че няма само вече да дава вълно дело, и определи, дава вълно дело. И така, журналистите, ако снимат в момента или записват с техническо устройство, ще помогат да ги случат, може да ви се свият тесно в зала се. И така, смесване на личността на идеалистите лица. Надявам се. Разбира се, ние сме подали сигнали до инспектората на Висшия съдебен съвет на въпросните корумпирани за мен съдии, абсолютни подлоги, хора, които изпълняват телефонното право, правото с затворени очи и уши, единствено с слушалка в телефона и каквото им кажат.
Както имаше един журналист преди, който вече не е сред нас, на който му викаха в слушалката, ако си спомняте, по същия начин на съдиите им викат само, че по телефона преди съдебните заседания. И неговото решение е позорно за мен, защото на всички им е ясно какво се случи тогава. И това е, може би, начин да бъде, да бъде отстранен от това да защитавам деца, да бъда бутнат в страни, за да могат да си взимат деца и да си ги продават. Само че това няма как да стане. Дори да ми вземат правата, аз продължавам да се действам по моите задачи, по друг начин. Но въпрос не е Иван Бедачев и въпрос не е Иван Шайтанов. Лобитата на Цацаров в районния съд Асеновград и вербовчика от Държавна сигурност Иво Косивкин изпълниха тази поръчка. Има човек, няма човек. Има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Добре дошли в Сталиновия театър на абсурда, наречен процес в районен съд Асеновград. Това беше, приятели. Ще държим в течение и с случая с децата, които ще ги върнем, бъдете сигурни. И с този случай, с тези въпросните, ще се занимаем постоянно и ще им разобличим всички дела на наркотрафиканти, които те са освобождавали, хванати с килограми хероин. Чакайте, ще взема малко чин лай през цялото време и няма как да не го взема при мен. Чакай малко спокойно и след малко ще свърша. Много лай и няма как той с кем теши и затова малко ще го взема. И това е, приятели. Не, моля те, не ми хапи ризата. Моля те се, приятелче. Така, и това е, приятели, което исках да ви кажа. И ще ви държим в течение. Ще върнем децата и ще ви покажем какво са сътворили Иван Бедачев, съдя Иван Бедачев от районния съд Асеновград, съдя Иван Шайтанов от районния съд Асеновград и прокурор Илко Сивкин от районния съд Асеновград, районна прокуратура Асеновград, бившия вербовчик от Държавна сигурност, щатен служител. С досие. Доказано. Това е, приятели. Всичко да... Чакай, после. Чакай, приятел. Ай. Това е, приятели. Надявам се да не съм ви досъдил много. Ако си мислите, че се опитвам да се правя на известен, ако исках да се правя на известен, щях да се снимам как тренирам, щях да се стягам мускулите и да се правя на като повечето. Но аз ви говоря за проблемите в държавата, за проблемите в съдебната система, за геноцина над българския народ, за геноцина над българското семейство, за опитите за разрушаване на българското семейство и отново повтарям, ние не сме конспиратори. Ние не вярваме в конспирации, ние сме единствено за доказаните факти. Затова, моля господин Гешев, не наслагайте в общия знаменател на хората, които уж били недоволни от всичко и които били конспиратори. Не. Ние работим с доказани факти. Довиждане, приятели. Чакай, леко. Ух.